Ами да, това беше много ниска оценка. Надяваме се и тя да бъде повишена. А сега с една танцевална диско композиция Полина Березина. Анулирани танцовите стъпки. Санкцията е в артистичност. Да бъде риск, но много силно изхвърлен. Голяма грешка за една точка. Не се получи. Лентата изгуби се, динамиката изгуби се, настроението. Опита се имаше да пресъздаде грешки. Този флаш данс.